Николай Евгения Банев е окончателно в ареста. Това е решението на апелативния съд. Мотивите са, има доказателства за вината им, може да се укрият или да извършат друго престъпление. Обвинението срещу тях пране на над 1 милиард лева и укриване на данъци. Първият опит на семейство Баневи да говорят пред медиите в съдебната зала катастрофира в разпоредбите на съдебна охрана. Вижте, целият този процес е нещо като селска вечеринка. Искам да го попитам, знаете ли в една банка, която цитират като EFG, тя е публична банка, регистрирана на Лондонската фондова борса, как можеш да вкараш 600 милиона избрани евро? Това е някакъв пълен смех. Ако обичате, напуснете залата. Камерите напуснаха, а Баневи поискаха специално разрешение от съда да говорят за обвиненията срещу тях. След като прочели всички 123 тома с доказателства, установили, че доказателства за тяхната вина нямало. Този 1 милиард във вашите сметки, откъде да иде тогава? Следователка от 2006 година цитира сметка, в която има 598 милиона евро. Може ли си представите? Чакайте, този 101 милиард сте го имали още 2006 година. Представете ли си? Значи, ако си управляваме добре портфела, до сега трябваше да са 3 милиарда поне. Искам да се обърна и към българската общественост. Тя би ли поискала оставките веднага на Цацаров и на Гешев, ако не открият 1 милиард по сметките в Швейцария? Прокуратурата обаче е категорична, че в швейцарска банка Баневи имат 0,5 милиард евро, че са източили редица приватизирани от тях предприятия и че са укривали данъци. Съдът се съгласи с всичко. Майката на Евгения Банева не. Има ли нормален човек, който да ликвидира бизнес, носещ му такива дивиденти? Народът го е казал. Кокошката, която снася златно яйце, не се коли. Заводът съвсем не е бил това, което господин Борисов каза. И това ще се докаже. А докато се стигне до доказването, ще минат месеци. Следващите три Евгения и Николай Баневи остават в ареста. Това реши съда. За новините на Нова, Надя Ганчева.